Тази традиция се въобщава в това да се изгонят злите духове. С пожелание за нещо по-добро, за здраве и дълголетие през годината и най-вече да се запази българската традиция, да не се изгуби това нещо. Казвам се Десислава Илиева и съм от град Благоевград. Кукерската традиция е ритуал в България, който се прави от векове. За първи път съм се направила на 2 годишна, едва проходила съответно. И години не беше, значи преди години не беше традиция жена да се прави, но сега все повече жени участват в кукерските фестивали. И реакцията е съответно, да, повечето хора, защото аз съм жена, възхищение. Усещането е много, изпитваш страхотен адреналин от носенето на костюма,